Аз мисля, че в рамките на този парламент, това, което се изговори в предизборната кампания от патриотите, това, което искат, а и това, което чух като мнение, достатъчно изчерпа темите. Така че те много усилено работиха за господин Радев, така че могат да направят правителство с БСП. Няма да ги подкрепите, това ли казвам? Няма да ги подкрепим, разбира се, защото хората се произнесоха по темата. И ние много ясно в ГЕРБ заявихме какво ще правим след тези избори. А за Европа? Има мнозинство и то ясно пролича. Сега кой гласува против бюджета на първо четене? БСП, ДПС и Патриотите. Е, какво очакват от нас? Да ги подкрепиме, да не мине нашия бюджет? Не ми се вижда логично.